Искате нови хитови игри и то на добри цени? То enneba.com е мястото за вас. Използвайте код CRAZYR за 3% отстъпка и така ще помогнете изключително много на мен и канала ми. Здравейте, мен си тук CRAZYR, а вие сте с моята рубрика Gaming новини. Нека започнем. Новина номер 1. Колко от вас са чували за StarCraft Ghost? Не бих се занадал да не сте. Все пак минаха много години, ама наистина много, откато я обявиха. Толкова време мина, че StarCraft Ghost трябваше да излезе за оригиналния Xbox, PlayStation 2 и GameCube. Играта е third-person shooter в света на StarCraft. Заглавието никога не бе завършено, но можеше да се играе по време на E3 на времето. Дълго време света не беше виждал какъв е този проект. Е, вече се промени, защото виждате геймплея от въпросната игра. Видеото представлява work in progress, така че това е далеч от финален продукт. Като например, ейминга е доста калпав според мен. През 2013 година служител на Blizzard, Matthew Berger, каза, че StarCraft Ghost никога не е била кинселирана, просто е спряна да се разработва. Играта изчезна след E3 2005 и всички се чудим какво става с нея. Дано някой път Blizzard завърши тази игра, макар че рядко игри биват направени до край, щом изчезват безследно. Най-скорошен пример за игра, която да изчезне, но въпреки това да излезе на края на пазара, е The Last Guardian, но с разработването на Overwatch 2 и Diablo 4, едва ли скоро ще видим StarCraft Ghost. Може и никога да не я видим завършена. Новина номер 2. Друга Blizzard новина, както споменах преди малко за Diablo и Overwatch, изглежда, че двете IP-та ще получат техни анимационни адаптации. Diablo анимацията дори ще бъде аниме и ще бъде по Netflix, както е друго аниме, базирано по популярен франчайз Castlevania. Сведения за анимации за Diablo и Overwatch сочи LinkedIn профила на Ник Ван Дайк, който е ко-президент на Activision Blizzard Studios. Diablo анимето вече е в pre-production и ще излезе за цял свят по Netflix. Това аниме се говореше от много време, но изглежда, че според господин Ван Дайк все пак ще се случи, а не е само слух. А относно Overwatch анимацията, Ван Дайк споделя, че е разработил и продал анимационен сериал, базиран по Overwatch франчайза. Не е ясно дали то ще се излъчи по Netflix или не, но едно е сигурно. Overwatch трябва да има сериал. Особено с всички шортове, които пуснаха през годините, личи, че има хляб в това. Няма официално потвърдение все още, така че ще чакаме. Иначе Activision работи и по филм, базиран по Call of Duty франчайза, но за сега е спрян временно проекта. Сценария го пише Скот Силвър, който преди е работил по хитовия филм Жокера. Новина номер 3. Една от най-лошо пазените тайни в света на гейминга през последните месеци е, че Call of Duty Modern Warfare ще получи Battle Royale мод. Той ще се казва Warzone и ще излезе през март. Изглежда, че Call of Duty Modern Warfare ще стане още по-голяма. Някои играчи даже глиджат в новия мод. Има и потенциални детайли, като например кога ще излезе, което споделих преди малко, че ще бъде през март. По-конкретно се споделя, че ще е началото на март, което значи, че ще бъде или 3 или 10 март, защото обикновено апдейти има всеки вторник. Когато излезе Battle Royale мода, то той ще замести задрасканата опция в мейн менюто на сезон 2 на Modern Warfare. Друг много важен детайл е, че ще бъде самостоятелна игра и ще бъде безплатна. Правилно чухте. Ако ви хареса, ще имате опцията да апгрейднете към цялата Modern Warfare. Battle Royale мода ще използва същия Battle Pass като главната игра. Още важен детайл е, че Warzone ще включва 200 играча наведнъж. Ще има и пинг система като при Apex Legends. Ще има и нова in-game currency, която ще се казва Plunder. А като умрете, не приключва мача за вас, а вместо това ви хвърля едно в едно с друг играч и който победи от вас, се връща в мач. Новина номер 4. Rainbow Six Siege ще излезе и за новите конзоли на Sony и Microsoft. Ubisoft сподели малко детайли относно това. Като за начало, новите версии на популярния шутър ще бъдат достъпни веднага за взимане с релизовете на PlayStation 5 и Xbox Series X. Поне това имат като цел от студиото. Има логика Siege да има и за новите конзоли, защото преди и Sony и Microsoft споделиха, че PlayStation 5 и Xbox Series X ще подкарват PlayStation 4 и Xbox One игри. Xbox Series X даже ще подкарва и игри за Xbox 360 и оригиналния Xbox.
Sony обаче все още не казва тяхната позиция, дали ще подкарат още по-стари игри, освен това, че ще можем да играем PlayStation 4 заглавия. PlayStation 5 и Xbox Series X излизат края на 2020-та. Има и още подробности. Switch ще има и Cross-Generation Multiplayer Support. Тоест, PlayStation 4 ще може да играе с PlayStation 5, а Xbox с Xbox Series X. Режисьорът на играта каза, че Ubisoft работи с Sony и Microsoft, за да има кросплей между PlayStation 4 и Xbox One, но това зависи от двете големи компании. Но най-вероятно няма да има кросплей между конзоли и компютър. Все пак, PC играчите имат малко повече предимство, като използват клавиатура и мишка. Но това не би трябвало да спира Ubisoft, в смисъл, винаги може да има опцията да се избира дали конзолен играч да иска да играе с човек на компютър. Rainbow Six Siege продължава да расте и то изключително много. Играта има 50 милиона регистрирани акаунта от релиза и през 2015 година насам. Това е заради постоянната поддръжка от Ubisoft и постоянните апдейти. И вместо да направят втора част, компанията предпочита да създаде 100 оператора през следващото десетилетие. Новина номер 5. Ще има Borderlands филм. И режисьор е, няма да познаете кой, Eli Roth. Сигурно доста от вас не го знаете, ама той е много известен режисьор на хорор филми. Според мен е доста лута глава този индивид, не знам дали би го нарекал психопат, но определено е перфектен избор за режисьор на Borderlands филм. Сега да стискаме палци да се справи. А проекта има и силен сценарист Крейг Мейзин, който преди е работил по хитови сериал Чернобил. Новината за Рот като режисьор на филма идва от самия Ранди Пичфорд, който е шеф на Gearbox, които пък са направили Borderlands франчайза. Пичфорд ще бъде продуцент на филма заедно с Lionsgate и шефа на Take-Two Interactive Страус Зелник. Повече информация ще разберем по време на PAX East, който на 27 февруари. Eli Roth от своя страна е изключително ентусиазиран да се впусне в света на Borderlands и няма по-добри партньори за този проект. Roth има много печелившо минало с Lionsgate. Без тях той нямаше да стигне до тук да режисира такъв проект като Borderlands филм. Няма все още релиз дата, но определено ще гони един друг филм, за който ще поговоря след малко. А сега е перфектно време за адаптации по видеоигри след големите успехи на Sonic и Detective Pikachu. Новина номер 6. Дълго очаквания филм по Uncharted проекцията все пак май ще види бял ден, въпреки че се разработва вече повече от 10 години, но изглежда, че все пак ще се случи и този път наистина. Том Холанд, който ще играе млад Нейтън Дрейк, каза пред IGN, че той започва снимки по филма след около 4 седмици, което значи по някое време през март. Каскадьорите вече мислят какви екшън сцени да има във филма и гарантират, че ще има епични моменти като в игрите. Всичко това се случва без да има официално обявен режисьор, но за това след малко ще поговоря. Холанд потвърди, че някои сцени ще се снимат в Берлин, но ще има и други локации по света с неговия партньор Марк Уолбърг, който ще играе Сали. Холанд сподели, че филма черпи голямо количество вдъхновение от Uncharted 4 A Thief's End, но въпреки това, лентата ще разкаже съвсем нова история, която не е базирана по някои от игрите. Има секция в Uncharted 3, в която Дрейк се среща с Сали, така че може да видим нещо подобно. Иначе този филм няма голям късмет от към режисьори. До сега 6 човека са идвали и напускали позицията, а сега Sony се цели да привлече режисьора на Zombieland и Venom. И щом снимките по Uncharted филма почват през март, то най-вероятно ще разберем скоро кой ще е финалният избор за режисьор. Ако всичко върви по план, то Uncharted филма ще излезе на 5 март 2021 година. Новина номер 7. Спомняте ли си, че преди време споделих в гейминг новини, че делото за полова дискриминация в Riot Games е приключило? Само трябва да си изплатят 10 милиона долара на всички жертви. Е, май няма да приключи все още. Причината е, че жертвите смятат, че заслужават повече и наеха нови адвокати, които ще се борят за много по-голямо обезщетение. Те имат за цел да спечелят 400 милиона долара, като 390 милиона ще бъдат под формата на щети, най-вероятно морални, психически и така нататък. Ако успеят да спечелят делото, Riot ще трябва да заплати на всички 1000 жени, които са работили за тях от ноември 2014 година до сега. Всяка една от тях ще получи около 400 000 долара. Но времето ще покаже кой ще спечели това дело. Да, не трябва да има полова дискриминация на работното място, но 400 милиона са малко повечко. Като разбера повече детайли относно процеса, ще ви уведомя. Новина номер 8. Май все пак ще видим продължение на хита Star Wars Jedi Fallen Order. Доклад от сайта Kotaku посочва, че EA в момента разработва два Star Wars проекта. Единият е малък, но малко нетрадиционен проект, по който се работи от EA Motive, а другия е почти сигурно Jedi Fallen Order 2.
Първата игра имаше своите бъгове и перформанс issues, но е обожавана от критици и геймери. Даже се продава изключително добре, така че не трябва да се изненадваме, че ще видим продължение. Началото на декември се появи обява за работа, която доста звучеше именно за продължение на играта. Обявата гласеше, че търсят някой, който има страст към Star Wars света и е ентусиазиран от идеята да кодира Third Person Action Adventure игри. За съжаление, няма повече детайли относно проекта. Да, възможно е да е съвсем нова история, но аз лично бих се заложил, че е Jedi Fallen Order 2. Ако се окаже достоверен този доклад на Kotaku, то Jedi Fallen Order 2 ще бъде за PlayStation 5, Xbox Series X и PC. Новина номер 9. CD Projekt е втората най-голяма компания за видеоигри в Европа. Според сегашния пазар, разработчика на The Witcher 3 Wild Hunt и Cyberpunk 2077 единствено е зад Ubisoft. CD Projekt се намира в Полша или по-конкретно в Варшава и в момента е оценена за 8 милиарда долара, което е доста голямо увеличение от преди месец, когато бяха оценени за 6,8 милиарда долара. Ubisoft от своя страна струва 9,6 милиарда долара. CD Projekt първоначално само разпространяваха чуждестранни игри в тяхната държава, но накрая решиха сами да си разработят проекти под логото CD Projekt Red. Студиото проби с The Witcher поредицата, а през 2008 си създаде свой онлайн магазин – GOG. Една от причините за това повишение може би идват продажбите на The Witcher 3, които скочиха с повече от 500% благодарение на успеха на сериала на Netflix. Очаква се и Cyberpunk 2077 също да бъде огромен успех за компанията. Тя ще излезе на 17 септември за PlayStation 4, Xbox One и PC. И новина номер 10. Най-накрая започна сезон 2 на Chapter 2 на Fortnite. След отлагане, което превърна сезон 1, най-дългия сезон в историята на играта, сезон 2 започна на 20 февруари. Темата този път е шпиони. Няма много драстични промени, но има нови елементи в играта, то затова и апдейта беше малко по-голям от обичайното. В този сезон ще има нещо като специални мини-евенти, или не знам как да ги наречем, които ще определят как ще се развие историята. Затова Epic ни кани да изберем фракция – Ghost или Shadow, като двата отбора имат специфични вариации на скиновете от Battle Pass-а. Представиха котка хибрид на стероиди, представиха и Maya, която ще може да си кастомайзваме, но най-голямата добавка е Deadpool. Точно така. Култовия комиксов персонаж влиза във Fortnite. Той ще е специален Battle Pass скин, но все още няма дата кога ще излезе. Но си има челенджи за него, така че действайте. И не забравяйте, Кот Лекфорд. Има нови оръжия за този сезон, има и NPC-та в играта. Абе, сигурен съм, че вече знаете всички подробности около новия сезон. Вас кефи ли ви за сега сезон 2 или не? Това беше по-интересно от света на гейминга тази седмица. Надявам се ви харесва това видео. Оставете лайк, коментирайте, споделяйте с приятели и най-вече се абонирайте и кликнете камбанката, ако желаете още такива видеа и много други. От мен, Crazy R. До следващия път, чао!